Добрый вечер. Ох, на баба шикера. Плюс και ας, όσο και όμως να πει βότκα. Άγι μην πει αλβαρά, άγι. Λούνα Καστάνη, президент Мишовича на мене. Тия хора тази коронавирус бая ги обърка. Това е като жилия. Смених си блузката, защото ще кажа, че няма и за две минути виж колко аз събрах. Не спазвания на указанията. Не спазвания на указанията на Дани Папазов от Дърти Гевеве. Благодаря. После. После ще пи една водка. После ще пи една водка със сода. Какво?
Май много какво? Е, как? Тие хора спряха да гледат турските сериали. Някой може ли ги събира за 2-3 минути така? Може ли, ама утре? Само чакат да им... телефона стои тук до него, до главата. Само чакат да избили тук. Мурат бей гюмрук. Като какъв я? Георги! Георги, ще ти фъркат зъбите, Георги! Георги, знаеш къде са у Георги Шубо? Бял ми го кажеш така ли? Георги! Шамляска, можеш повече. Георги, знаеш ли, че си запаля врата? Виждал ли си как мириши изгорела гума? Не стига, че ви показвам как се еде правилно. Георги, да едеш путката на Луна, президентката. Да едеш путката на Луна, президентката. Не знам Луна, ама аз ако се кандидатирам за премиер, веднага ще ма вземат. На секундата! На Радка Видева от 9 да едеш путката дано. Боза, боза. Гена бе, гена, отто, да.
кафето што. Диалогу с дома. Бабата няма да му пусне да иде в София. Представете ли си, аз да съм премиер? Бах, майка. Хората ще ми целуват. Хората ще ми целуват и ръцете и краката. Вземаш напред една страница. Дани Папазов премиер. Чекай, тук някакъв макара. Не ми се писатели, ама на живо, няма никой. На живова няма никви, на живо. Само на умряло. Обещал съм, че някой ще го вкарвам като делфин в багажника. Ще видите. Обаче кой ще е късметлията, не знам. Тогава ще видите и мляскането. Всичко ще ви се покаже. Где е толкова късмет само? Какво? Какво е празна? Еми аз ги изядах, как няма да е празна. Тя беше пълна, ама. Аз се опрасках. Гладен съм. Да, да, малък. Багажника наш кафе голям. Като делфини ще влизат вътре. Сила. А Газпром ли беше? Газпетром ли? Завиждат много ние. Thank you.
И старвах нещо. Е, аз си хапам, е. Аз си хапам и гледам мишките. Да ни изтърва някаква мишка. Какво да ми надуиш? Где то космет? Ти диви си малко така по серку. Ало, ми так ли си, към си, кавак ли си? Малко така, аз не съм ти баща на тебе, така как ме гледаш. Или само тук се правиш на... в интернет пространството на голяма работа. Много си отворени, ама е там зад камерката. Нали въдявам кисти палшуци? Така ще ел да дойде, му така ще ел да дойде. Аз му омръзва от записване на, на клиенти. А? Светелин ли? Да ли е? Аз съм мишка, а там ми го казваш. Яла мъжу. Яла на живо, ще дам 100 евро. Ако дойдеш на живо пред всичките, ако не ти дам 100 евро, яла ми го кажеш на живо това. Майка ти и тапка ти няма да могат да те познаят, да знаеш по сирич. Ей, Лайнар, майка ти и тапка ти няма да могат да те познаят, само яла. Я изчезва, е, башка. Чакай да ги блокирам малко, чек, чек. Ти ще ме намериш, мен? Да, да, ми ще... Да работиш. Ава, а таки страшни хора има. Чекай, чекай, чекай. Чакай, че много бързо пише, да аз не мога да им смогна. Къде отиде буклук? Марш! Само блокаж, мене ме блокират. И аз ще ви хакам пура и повече ще ме уважавате. Като ме блокирам, ще ме уважавате повече. А? Ще е беше, ама... Да, да замия стар, като на баща ти. Като на баща ти мега за стар. Ми така, Каваков, да те има в Лайнара умрял. Такива татуирани... Татуирал се и плаши гарагашките. Такива деца се татуирани. Знаете ли колко добре го познавам? Он е на къщата и той беше татуиран. Като го опънах един рук и седна на земята като Марсол.
Иначе беше татуиран така. И аз не съм татуиран. Ама в ръцете съм бързичек така. Е, в лайнарите умрели. Плакни, бе. Чакай малко да ви обърна повече внимание така. Така, така, митака. Митака блокаж. Какво беше оня другия гей? Цветелин ли беше? Цветелина ли беше? Какво беше? Владимир. Вижте го, Владимир, само къв травестите. Вижте го. С стар модел панталони, Владимир. Още? Цветомир. Не, Цветомир ще да блокирам, извинявам се, мале. Цветелин, Цветелин. А, ето та, ето та. Ето та мишка умрела. Ти ми трябваше, къде отиде? Педераса, ама зад камерката. Ял на живо, 100 евро каза, да. Яла на живо да видиш за кой става въпрос. Да, въеба, мишките умрели. Ето тук ще гледате. И само ще слушате аз, когато ви кажа. Ядах се аз. Ще ма гледате право в очите и когато ви кажа, ако ви кажа да лапате и кура, ще го лапате здраво. То хубав кур, 54 годишен, ще ми стои в устата като мартиничка за 8 марта. Много, аз съм много... Аз винаги съм бил щастлив. Ева, дева, те пълшоци, дева. А? Много бързо пишете, ей! Ама нека да ме блокира, прескураме. Така го се наплюках. Чакай, че май има пак, май има пак някаква мишчица е влезнала. Абе, не им обяснявайте много, аз им обяснявам бързо, бе. Аз Пашко бързо така им обяснявам на шматките. Гледай. 600 човек. Гледай, ще станат 1000. Виж, аз не съм викал никой. Те сами си идват. Направо гасат телевизора, като видят, като чуят за мен. Направо телевизора го гасат. Аз съм по-известен от папата от Рим, бе. От папата от Рим по-известен. Ча да взема един Айрян. Айрян има ли? Ча да си взема едно Айрян, че така. Какво 3000? А много бързо пишете, не мога да ви смогна. Гледай, 600 човека стана. Прибирай.
премиер, вика 300. 3013 човека някъде съм ги блокирал. 3013. Сега ставаха повече. А преди сметка да блокирам толкова хора, за какво става? Какви бутлуци има на този свят? Да го блокираш, то миндил, направите сметка за къде хора става проблем. Добре, че има опцията блокирай абоната. Трябва да има опция блокирай Вашкара. Вашкара? Аби, аренвърме. Каптен. Каптен, аренвърме, аби, арен. Айрен var mı Айрен? Oğlum Айрен var mı? Büyük Айрен. Büyük. Аз много обичам така да ми завиждат и така да я бъркам с лайняна твяга в газа. И така и да вада едни големи гумна. Като днеска, нали ви казах, като ти даме в Пловдив. С... Тя е тука вътре. Отидахме на ресторан в Пловдив и бяхме цяла група. И мъжката туалетна заета, и аз викам, ще влизам в женската. Е, бала съм у майка, да няма да се насирам, да се напиквам. Де. И по едно време тя светла, тя светла е тука, тя гледа. Днеска ви каза и по едно време, майко мила, вика, аз няма да влизам, вика там. Е, как няма да влизаш? Вие сте жени, как няма да влизате? Е, те за кого да влизат? Тя като влезна, е така удебело, едно изсрала някаква жена. Е така удебело и е така голямо. Аз като го видях, е така седи като на рибата това, как се вика, едно плувка. Е така седи. Не може да влезе, нали да направиш завой. И бах, нента мама, такъв гъс има тия женски, бе. Как може да го изсере? Е така удебело. Е такъв бастун. Та сигурно може да роди през газа. Е бах, тей буклука. И аз като го видях направо, ще я да го снимам. Ама после да го кажа, ще рече, че аз съм го изсрал. Викам, ама няма да правим такива. Бъри, кажи после, че не съм го изслал и аз. Само да го кача на Фейсбука и бъри, кажи ти, че го си го видял това лево. Е, такъв, бе. Е, такъв. Е, па, него. Е, така като пиром, забучен. Тя Светла Андонова го видя много добре. Тя знае за какво се смее. Еба, неговата мама, това... Как може да изсере така отоловище, бе? Това направите сметката, газа и какъв е? Газа е като на патриарх ръкава. Виждали ли сте? Патриарх има и такъв... Не попа, патриарх. Патриарх. Е такъв голям ръкав. Еба, неговата майка. Ама какъв е люспи, бе, аз като го видях направо и е така съм, как кефал, голям кефал. И направо се стреснах и се повърна назад и те взеха да се смеят. Питай, Светла е вътре, тя да каже. Бах ти го пути. Това сигурно, очите и станаха като балтонени копчета, мама идея. Бах ти, лаймото. Абе, аз такова чудо. Ама какъв дакел, бачи. А такъв зор е видяла, да? Добре, че ние сме били там. Да я видим как излиза. Та ще имаме да знаем кой е. Ще ида на масата да я питам как може да се ре такова лаймо голямо. Бах ти майките, аз такова лаймо никога не... Е такова, ей! Е такъв бастун и е толков.
И е така сиди като пирон надолу. Но и мушнала, и, ама ума го пуснала. Нали има едно пластмасово, дето се слага така. Той добре, че беше пуснато. И аз като отворих направо... С дивили се. Цяла вечер нищо не можа да хапна. Бати, майката и това. Та жена да изсере такъв голям чекел, мама и да... Та спокойно мой да роди през газа. Спокойно. Бабирена бутилка казвам, че знаеш какво голямо, аз направо съм оплашен. Едно така отцветно, шарено беше. Шарено, но нали малко като е във водата, става по-така, по-кафяло. Иначе горе по-жълто беше. Направо го помислих за змия. Направо го помислих за змия. Айран верса, абе. Бивик айран. Не знам кой е ява, ама... Сега ще ви разкажа друга. Ама кой не е кобра? Кобра няма, място ще ви на смок. Нали смок е такъв жълт. Абе... Тя сигурно тази жена беше яла и сливи, и банан. Вие знаете ли едно друго? Тя ако ми го каже, ако лъжа да умра. Един, няма да кажа жената която, защото се сърди. Един в Бургас, тази жена същата отива с още една. Тя ми е приятелка от Пловдив и отиват в Бургас там при един. Обаче една другата е много красива. Много. Витане е рада, да? Бивика е рада. И отиват в Бургас и он е викал на тази путка, обаче нали, той дал 800 лева. 600 лева. 600 лева. И казал, нали, да еде само банани и плодове. Само такива работи да еде 4-5 дена и като иде в Бургас. И отива в Бургас. И ако лъжат... Не знаете, че аз не лъжа. Това е вярно. Отиват в Бургас. Чай йога, бе. Чай йога, бе. Айран, бюк, айран. Чай йога. Айран, ларе? Айран. Не е клизма. Накарал га да еде банани, ягоди, портокали. И далх една малка чиника за слаболет и оня се изсрал вътре. Тя се изсрала в паничката и ако лъжа да пухне. И он е взимал с една малка лъжичка и го изял и дал 600 лева. Представете ли си, къй буклуци? Ама било много вкусно, защото ядяла банани. Он е педерас, облатил лайното, като торта гараж, еба неговата майка и буклуци. Какво да има такива буклуци, аз не знам. Честно ви казвам. Лайното го изял, не стига, че го изял и 600 лева пари дал. Това такъв, ако го видя, смятайте, направо ще го строша главата с една лопата. Това как може да го прави това нещо, аз направо не знам. 600 лева. 600 лева и лайното изял, нали, той било много вкусно, защото яла портокали. Той га накарал, че ядеш вика портокали без да ме лъжиш,
И аз ще дам 600 лева. Боже мили Господи. За 600 лева. О, не знам, Герганке, кога ще видим, ама два таки откачени хора, ако сте виждали ви, няма да ви каже жената, защото ще ми се разсърди. Ама то педарас да беше изяла е фаула едно дете, аз го видях, тогава щях и аз да му дам 100 лева. Ама да беше е то бастун изял. Ама не, той иска да е с плодове, казал ги да еде киви, портокали и даже и пари за това и дал. Да може да се купва плодове 4-5 дена и като иде в Бургас да изяла едно. Лева, твоята майка и пръсти, лева. Вовчиника. Вовчиника. Витамини, да. Някой беше казал, че мъжете, който еде такива витамини, спермата му била много сладка. Някой го каза, ама не знам, ама спермата не знам, ама говното на 100% ще е хубаво. Дева, те буклуци, дева. Сега, ако ма гледа, и веднага се сети, която е, защото тя знае, ама в момента още не ма гледа. Викал ли, ще едеш банани, ще едеш портокал, нали, ще едеш киви и такива салатки ще си правиш, плодови салатки. И не стига, че и лайното хапнала ми и 600 лева и дал да ема толкова. Не ме лъжа. Аз ако ме лъжа, на мене ми го каза лично тя. Ама сега не ми е удобно да й го казвам, защото може да... Мога да я питам и да го кажа. И тя да влезе и да го потвърди. Ама сега... Ама добре е да е 600 лева, има хора взимат 110 лева пенсии, 600 лева, аз знам и друго, аз знам един от село Искра, няма да му казвам името на този мисир, он е изяде смирисани чорапи с лютеница за 2 лева, смирисани ама цигански чорапи, ама мириш, прави стоят е така, на един урок. Той наряза ги на филийка и ги да изяде ги с една филийка хляб. И после изяде едно друго. Нали знаете на конете и на магарета кацат едни такива големи. Викат му охът. Едно голямо животно като пчела. Ума го изяде за 2 лева майката му има. Само ума на перките. Умете го. Село Искра много известен. За 2 лева, направите сметка за 2 лева, какви работи еде, пък он е дава 600 лева, он е богат. Може ли някой да издев мирисани чорапи, миристиви с лютеница, една филийка хляб? Това направо или е това животно, е това огън? Абе кацат на магарата и на конете ни таки гадни, ни зелени, едни гнусни, бе. И той му маха на крилата и го умлати за 2 лева. Да не дава, Господи.
Толку откачени гора има, ви си нямате да простави. Конски муги. Абе, не е конски, ние му викаме Охът ли, как му вика, не да го знам. Много хапи, да, е това. И това му мана крилата и го изяне майката му е май го сдъвчи хубо. Два лева, ма. За два лева беше две кутии цигари. Много откачен народ съм виждал. Един пък го ебаха за един гълъб. Майко ми. Добре, че ни държеше гълъба, щеш да го удуши. Абе, около жабката ли къде се върти, не знам, ама. Ама ви казвам. Такива тиквеници има, че си нямате на представа. Да, те бяха малки, ама малки, той са помни това нещо. За едно гълъбче, беличко такова. А, не беличко, не, сивичко беше гълъбчето. Той щеше да му даде два гълъба да се екче. Ама вика, много му заболяй, та едно гълъбче си ма. Боже, бери Господи. О, майко ми. Мене не са мое бали, на мене ми ги подариха направо от харма ли ми ги донеса в кашонче. Вие кво чакате сега да ви кажа, че са мое бали два пъти? Какво ли имам? Кой? Чакай сега, ще ти помогна малко, бе. Чакай сега, аз знам, че съм тъп. Малко, чакай сега. Сега ще ти помогнем да ни гледаш такива работи. Ето. Ето е. Христина Димитрова пътува. Ето. Христина Димитрова няма да ме види. Повече. Те сигурно и не сега ебали сигурно за едно гълъбче Христина Димитрова. А? Да. Христина, както беше охилена с една руса коса и фана самолет. Тя сега ще гледа от мъже и те са семейно вътре. Тук знам аз, всеки ма гледа отделно. Але, има такива хитри тук, слушайте, един е стои, другия на леглото, другия на масата, уж гледа мене, пък мога да си пише и някъде друга, не разбирате ли? Тук има такива артисти, че... А пък Фейсбука, нали знаете, че е най-големия курвар? Фейсбука много ги събирама и много ги разделя. Да го запомните от мен това. Много ги събира и много ги разделя. За мишоци ще има, бе. Ще има гривни за Алцхаймер. Алцхаймер, знаете ли кой? Деменция. Има проблем с картуната. Аз си отивам в камиона. Отивам си в камиона да се седа. Да ида да се изпикам.
Разведаха се. Много. Като им е толкова къла. Аз си отивам в камиона сега, обаче няма да пускам видео. Искаме така да седна, малко да си пусна музичка и да си пи една водчица и да си лягам. Той вече станал. Ще поръчваш? Ей, да ева тя муги, да ева и тука воля, да ева и тя... Водка, водка. Отивам да си лягам, да пия една... Герганке, за кво са хилиш, ма? О, не ми се пуска вече. Сега пак ще вземат да майдосват тия мишки. И аз ги изгоних, ама тия пак сега други могат да запоят. Водката? Водката беше, това беше литър и половина. Одея бяха 638. Одея бяха 638. Някой ги снима. Ама намеряй 10 човека ми е добре. Тук един колега има като моята кола. Носи си блузката на Ауди Куатро. Той може да има 80 яйца, ама такава година. Какво от водката? На Мурат бе. На Мурат бе на Гюмрука. Го става да че ли? На Мурат бе на Гюмрука. Кутузовска. Също. А, не е такава. Какво добре? Светле, кажи на тия хора, лъжа ли за лаймото? Светла Андонова, да кажи аз дали лъжа, тя сега е тука. Да и не да кажи, аз лъжа ли за ония бастун? Е такъв. Е такъв бастун. Е такъв кобра. Пане го е там. Свет. Светле, кажи, лъжа ли аз, бяхме заедно. Цялата група. Лъжа ли аз за бастуна? Сега ще ми изгасне телефона, имам 6%. Питайте Светла, ако иска да си признае, да ни кажете, че аз лъжа. Тя го видя бастума, питайте го. Тя за това се върна. Thank you.
а бе, само кажи, лъже ли или не лъже, кажи, много добре го видя. Кажи за бастуна. Тя сега е срам. Абе, кажи колко голямо лайно беше, бе, да ева неговата майка. Питайте. Питайте. А ти не ли го видя? Ева, ето. Е, такъв бащу. Това сигурно си е разщепвала гъса мама и буклук да ева. Да мога да го изсене тон бащу. Той е направо като едномесечно бебе, бе. Ева, неговата мама. Боже, едномесечно бебе. Те дед ги слагат в инкубатори, малките деца. Аз не лъжа, аз. Светла знае. Тя знае за какво се смя. Чакай, някакъв тук ми се прави на интересен. Някакъв билет. Чезва я, вършлива. Какво ми се прави с този мотор? Мотористи не обичаме. Светле. Светле, кажи му. Ти не можа да го видиш, ама все едно си го видял. Ба, неговата майка, такъв лайночи. Сергей Бубка Руслака не можа да го прескочи. Сергей Бубка. Чакай ти малко, бе, да пеем, буклука, да пеем. Цигане, как съм цигане? Аз съм прабългарин. Направо ми се развали вечерта, даже после отидаме на друго заведение, даже и не вечеря. Само пи. Светлия, помниш ли как се казваше заведението там по Палажа? Как се казваше това заведение? Едно такова сини дървени работи беше на майка му футбол. Дали го е? И срал ми каш. Димирев ли? Как ненормално е? Ненормално е. Да иде това голямо лайно да го изсере там. И тя е мъчила да го гони, ама сигурно 5-6 пъти пусна водата, ама това няма минаване. Той трябва да направи завой, да може да го... Това не е кенев да падне долу. Али, знаете, туалетната има така завой. Като на смачка. В Даяната. В Даяната. Точно в Даяната. Абе, викам, как беше, мамо, как беше. Точно в Даяната, точно. Ти добре, че ти не видя фала едно, да сега ще да търсиш лекарство за захарен диабет. Значи, на бачко, някой ходил ли на бачко, продавате такива големи кебабчета по 30 см. Лайното беше толкова дълго, обаче не беше толкова тънко. Е така, кого примера не мога да се събера пръстите. Питайте се. Боже мили господи. Епа, не е това.
Е така, не мога да се събера пръстите, е така. Е така малко. Ами от кой да е? В женската туалетна от кой да е? От мъж? Е, добре ли? Няма да казваме лено. Ще казваме фекали, фекали. Фекали ли бяха? Пекали ли бяха? Как беше? Аз не съм толкова интелигентен, ама. Май беше фекали, фекали. Фекали, фекали. Виж, пак съм културен, знам. Але, сега има хора, дед вечерят и ние му да викаме лайна, защото едно е лайно, друго е фекали. Макар, че едно и също. Сега сте ми звъняли, сега тук имаме клиенти. Сега отивам да ям. Отивам да пия водка. Голям фекал. Абе, той направо си беше лайно. Е, такъв бастун. Ма неговата майка. Какво? Ама не, бе, какво изпражнение, бе. О, Боже! Вижте сега, много, много умолявам грозни хора да не ми пишат. Грозни вампири, нали? Защото такъв грозник и педарас и да го набахтиш, той няма кой да губи, той е грозен. Той няма кой да губи вече. Той си е грозен, може да му теглиш едни умруци, той няма кой да губи. Той си е кустанско плашил. Грозни хора да не ми пишат. Защото ще станат още по-грозни. Какво? Какво е това? Голям бич. Трагедия. Какво? Друга история, си отивам в камиона си. Отивам си в камиона и довиждане до утре и до нови срещи. Не ми се приказва вече. Искам да ида така. Да се съберем с някакви приятели на месенджер. Но някаква дума да кажем. Стига вече с тези правите. И сега тук не мога да заспича. Голям музик. Голям музик. Радостин не знам. Той какво на това е. Пада ми батерията, милички. Отивам си в камиончето, оставайте се със здраве, утре сме на линия. Айде.